Има такава. Здравейте от Холивуд! Настроението тук е просто страхотно преди финала на American Idol тази вечер. Както виждате, стотици журналисти от целия свят са готови да отразят финала на най-гледаното телевизионно шоу тук. Nokia Theatre се подготвя за големия концерт тази вечер. 26-годишният Адам Ламбърт и 23-годишният Крис Алън ще премерят сили и глас в последният финален концерт тук. Резултатите ще станат ясни в сряда и ние ще ви ги покажем. Но преди това, както знаете, ние обичаме да търсим българската връзка за във всяко голямо, значимо световно събитие. Не направихме изключение и тук и я открихме. В сезон 3 в топ 12 на American Idol имаше и българско участие. Това беше 17-годишната тогава Лия Лабел. Тя е дъщеря на небезизвестната Сия от фамилия Тоника, а баща й Трашан е познат на Дони и другите по-възрастни от групата Сребърните гривни. Ние успяхме да седнем с нея на едно много интересно интервю, за да ми каже как е живота в American Idol и какво се случва, когато отпаднеш от сцената. Животът след Айдъла в началото беше като плесница, защото се връщаш обратно в реалния живот и на никой не му пука. Трябва да започнеш от начало. Малко преди да навърши 17, Лия се записва на кастинга за третия сезон на American Idol. С гласа си тя впечатлява журито. It's just weird. That voice coming from Bulgaria is like... No, I have to inform Randy that there is music outside of America, Randy, believe it or not. But that kind of like gospel thing coming from Bulgaria, dude, that's wild, dude. Get through to the next round. Въпреки че и двамата й родители са българи, Лия е израснала в Съединените щати. Тя разбира, но не може да говори български. Фактът, че от България впечатлява журито, но не и някой от гласуващите зрители. Лия твърди, че това е изиграло лоша шега. Много хора казаха доста негативни неща за това, че съм от България и че съм българка. Те казваха, защо тя не си отиде обратно в България? Това е American Idol, тя не е американка. Тя трябва да спре да говори за това. Какво си мисли, че всичко ще й бъде поднесено на сребърен поднос, понеже родителите й са били известни в друга държава? Използваха го срещу мен. Някои хора наистина не гласуваха за мен, защото казвах, че съм от България и не повтарях Америка, American Idol. Но не съжалявам, защото аз съм оттам и това съм аз. Сега Лия подготвя първия си самостоятелен албум и работи с продуцента на Джастин Тимбърлейк, Бритни Спирс, Нели Фуртадо и много други – Тимбърленд. Днес обаче, заедно с цяла Америка, Лия ще гледа финалът на American Idol. Крис и Адам са готови за големия финал тази вечер. Ето какво още имаха те да ни кажат преди големия концерт. We haven't got a whole lot of sleep, but excited. I'm really excited. Yeah. I think Tuesday is going to be a great show. Yeah. We're going to put on some good songs. Yeah, I'm running on really cool fumes right now. Yeah, I'm running on fumes, but they're like the best kind of fumes. Репортерите са готови. Айдълите Крис и Адам са готови също. Големият концерт започва само след малко. А вие гледайте и утре, защото това е Music Idol от Холивуд.